накрая играта реши да прекъсне брутално и да ме остави без втори цял клипа с някакви накъсвания. Умри! Хора, играта... да си крашва, тя... от шифта е. Понеже като дашвам. Така ще имате час 2 и час 3. Надявам се тук вече да е края с този горук. Като вече... Чекай малко, може ли да му мете мечовете? Мечовете. О, е. Помогни ми по дяволите, ми ще ти помогна, но... Дяволите, и аз имам трудни неща. А пък ако не бех се знал, на кой ще викаш "Oh help me damn it"? На никой. Та хора, заради скапаните шифта копчета и кашлюка. Скапаните шифта копчета играта ме остави. Предаде му. Край! Нали? Сега умирам, нали? То сам е стар, какво ще направи? Нещо страшно. Оправиш ме! Хора, прави лудости! Пати на нормалника! Как ти ненормалника? Какъв ми се падна? You don't have a way out of this, do you? Oh, I wasn't thinking that far ahead! Let's hope she can reach us in time! Escort. Juno! Where is she? I don't know. What? The rebel fleet is scattered across the Outer Rim. I lost contact with their ship after I was captured. Escape to continue. To skip. Your alliance is on the run, and I lost an entire squad here. But now that you're back, we can take the fight to the Empire. A major strike is what we really need in order to rally the troops. I'm not him. I may be blind, but I'm still connected to the... Добре, чакай малко. Не това! Искам да скипна. Къде са ме? Какви са тия неща? Ко направи? Това е тази патица. Добре. Okay. You'll look at the new challenge. Добре хора! Абе всичко от тези два клипа, понеже играта крашна, реши отново да ми се подиграе. Аз съм играта и крашвам. Аз съм играта и крашвам. Добре. И следващия път ще продължим от тук.
тези мръсни каналисти води и тази страна гора.